Добър ден на всички! Днес е 17 май 2026 година. Време е да пуснем в експлоатация нашата нова придобивка сушилнията за прашец. Току-що насипахме прашеца, дълбоко замразен преди това. Машинката е с 20 тавички до 2 кг. Общ капацитет над 20 кг. 20 тавички много добре излизат. Всичко е от неръждаема стомана. Пълня тавичките не повече от средата, за да изсъхва по-бързо и лесно и да не се налага да бъркам. Ето. Тавичките са направени с сито, за да минава въздуха и отдолу, което е чудесно. Какво правя, когато насипвам прашеца? Слагам тавичката тук отгоре. Върху тавичката слагам това сито от Сито БГ. Когато насипя прашеца през ситото, прашеца слиза долу в тавичката и едрите елементи остават. Още от сега ги махам. Няма смисъл те да влизат в сушилнията да заемат място и да се сушат. Това са восъчета. Някакви тревички, ако са попаднали от пчелите, вкарват едни малки тревички било от борчета, било от върби. Така, машината по описание на завода-производител е направена да суши абсолютно всичко. Аз ще я използвам за прашец и за сушене на билки за чай. За друго нищо няма да я използвам, не искам да рискувам да има някаква миризма на нещо друго. Така, по отношение на пускането, елементарна е. Когато искаме за определени часове, от 0 до 24 часа, настройваме часовете и трябва да включим към тайм, ако искаме за време. Съответно и градусите. Ето тази чертичка. В случая за прашец до 40 градуса, направил съм я на 38-39. И пускам към on. Не искам да спира. Когато преценя, че е сух, тогава ще я спра. Така, това е отпадък от прашеца. Това е абсолютен прашец. Аз няма да го изхвърлям. За някой може да му се стори смешно, но това ще отиде на моите кокошки да си го хапнат. Това са си абсолютни витамини. Който не е чувал, когато има липса на витамини, кокошките започват да си ядат яйцата, особено липса на калций. И това е нещо, което няма да бъде изхвърлено, а ще бъде оползотворено. Другото, което мога да споделя е ето това, тази малка преса. Когато разпечатаме рамките, восъка пада тук. След като се утаи, на другия ден, след като се прецеди през това сито, то също е 4х4, неръждаема стомана. Взимаме восъка, слагаме го тук, пресоваме, наливаме от време на време и всичко, което е останало като мед, се взима, може да е килограм 2, няма смисъл да се хвърля, да отива в казана за претопяване на восък. Това ще отиде на нашите пчели да си го изядат. Това също е нова придобивка. За мен това е най-добрата машина за центрофугиране на мед. Радиална. Изключително нещо. То не оттърва от ваденето на мед с това. Това също е много добра машинка, но до 20 кошера. Въртене на ръка. Тази предполагам, че всеки е виждал.
Няма смисъл да коментираме, въртене на ръка не е работа. Всичко добро, успех на всички, бъдете здрави!